Здравейте, хора! И днес ще играем Майнкрафт, да. Майнкрафт, но ще имаме... Да. Добре. Да. Баба нещо тук ми носи за хапване. Но днес, както видяхте от такова, от това, от заглавието, днес ще може да се превръщаме във всеки един моб, който убием. Това беше доста опит, защото ако убием Ендермен, ще спрем в него и ще се телепортираме, ще имаме същите сърца. Ако убием Бле, ще имаме същите сърца и да хвърляме огън. Това беше доста опино. Ако убием дракона, ще може да се превърнем в дракона и да и да имаме неговите сили. Така че останете до края на видеото, за да видите как може би ще стигнем до дракона. Не знам дали ще ми издържат силите, така. Нека си правим един крафтинг тейбъл и пръчки. Така. Правя си пръчки малко. Така, да си правим кирка и да събираме за стоун. Добре, че този беше хубав спаун. Така правим си една кирка. Разбира се, ние ще правим брадвато. Как го вратнах, че забрадва се едно. Правя един бутон и тези бутони просто ги слагам. Слагам и не се занимавам повече. Това правя като имам излишна дърва просто. Не се занимавам и да. Така, май до нас видях някаква пещера, а не. Така, ще имаме това за легло. Да си го отсветиме. С боя. Защото аз не обичам бяло легло, в принцип. Така, някъде мобове. Да, между другото, горе в... между другото, забравих да ви кажа, забравих да ви кажа, че с горе в дясно бутонът имаме това меню, където излизат всички мобове, които сме убили, но ето тук им е първият ни моб. Овца ела, тъкмо за храна, че пия с кирката. Ето, Sheep Identity. И сега се превърнахме в шип. Имаме същите сърца като овцата. Ще ви цъкна на F5 да видите. Аз съм една безобидна овца, която яде трева. Така, нека се насочваме. Да, към стоунът. Май там видях стоун. Да. Но това е много зле, защото като пак тъкнем Стив, оставаме с сърците сърца. Този равин ме изплаши. Това. Така. Скок! Дали сме на... Добре, скочихме във водата. Сега, мисля, че мобовете няма ме бият, ако съм овца. Но тук има... Да, ще ставам. Така, сметнал съм, че ни трябват... Бат! Чакай малко! Трябва да те убия. Ела ми! Бат! Добре, после ще го убием, но... Буквално с бата не ни трябва торчове, да. И той лети, това е много опи. Това е много опнато, между другото. Да ви кажа и да ви напомня, да, както всички ютубъри казват, абонирайте се, лайквайте и продължавайте напред с клипа, да. Продължите напред, не паузирайте видеото или го спирайте. Така, да съберем малко камък. Брат ми влиза. Сега ще ми клати стола, разбира се. Лъчко, какво правиш? Камерата ли искаш да вземеш? Вече има 24, така че... Знаете ли какво правя с тази кирка? Така че ли ми е нужна, така че да се хвърля там. Трябва да станем full iron. Трябва да станем наистина full iron. Така че... си, ето така. Правя една кирка. Лъче, аз тук правя едно видео за YouTube. Ма ти не знам дали искаш да участваш, но да.
Сега направо без да слагаме това, ще си направя така печки. Така, ще трябва да се качим загоре за... Ще трябва да се качим догоре за храна и за пръчки, защото малко ни свършват. След като се берем айронът, но съм на доста малко, така че ще хилна малко. Ще трябва и малко кол. Не, нашата не станаха 8 къбостон. Явно с него ще така. Ще се изкачиме с водата. Така, искам тази вода първо да си тръгне. О, не, гълъб има на таковата. О! Мале, какво беше това? Хей! Мале, добре, че имаше вода още. Нека да. Тук има малко айрон. Аз ще да съм човек вече. Така, трябва да си взема айрон, защото всеки айрон е важен. Всяко желязо е важно. Така има някакви... Я да спреш, става ли? Бе, това нещо е много малко и бързо, бе. Колко ти кралко... Това нещо трябва да го убия, но... Давай! Колко кръв имаш? Вече се изнервям. Аксолотъл! Мале! Това е супер ядък! Това ще го бия. Трябва ми аксолотъл. Само го бия! Аре, давай, би го! Искам да бия аксолотъл! Това ми е мечта, буквално от Пикачуто. Yes, аксолотъл! Yes! Мале, тук е рай от желязо, просто да не ви казвам колко много желязо. Мале мио! Ми явно ще не фул айрон вече от толкова малко време играя, буквално съм фул айрон. То прилепе брата. Фанови! What? Това нещо е малко странно. Добре. Не знам как. Така, качи се тук горе. Взимай кол. Всичкия кол трябва да береме. И да, и няма ни трябва вода, разбира се, и блокчета. То къбълстон, знаеш какво мисля за него? Там ще го сложа. Защото не трябва едно къбълстон. Словно си крафнем с едно къбълстон. Нищо. Точно. Да, ще ми трябва едно къбълстон, да. Между другото, като летя, копае доста по-бавно, но получавам нещата пак. Окей. Сега сложа така това, за да го изкопая по-бързо. Между другото и се побирам под единия блок, така че това е готино. Изкажем се долата айрон. Казвам си така. Бирам всичкият айрон, който има тук. Мале, тук има много айрон. Между другото, съм много слаб на паркур, така че някой ден ще правя видео мале, как се стреснах. Забравих, че от прилепа не поемам full damage. Да, това нещо е хубаво. Добре, ще трябва да купа. Не получавам нещата иначе. Тук трябва да сложа така, да взема. Имам вече 20 на айрон, така че... едно айрон, така че... Ще ги опечем и ще направя... Да. Просто ставам вече full айрон. Така, вече имаме много. Тук има още. Между другото, вижте колко е светло. 3 блока ще ми трябват. Ето така ще сложа тук. За блок за изкопателци кол, защото ми трябва. Трябват ми въглища. Много въглища. Защото нали да печем айрон. Плюс не трябва смитинг тейбъл. Да.
Защото не ми се търсят много диаманти. О, как това нещо го взехме буквално толкова далече. Значи има някакви способности, примерно за прилепа. Примерно за прилепа. Той лети, вижда, нали, има Night Vision. Защото вижда през тъмното. Да. Там що ми свети. Къде ще едното. Така, още айрън. Никога не отказвам, Руди. Аме светло, нека проверим. Тук имало пещера. Още айрън. Да, още айрън, разбира се. Тук да не е златна мина за диамантена мина за айрън вече. Добре, вече знам къде има айрън най-много в равините. Това между другото е хубаво да го знаем. И вие го запомнете. Ако искате, да, ако искате. Така ще прилепи. Приятелят ви идва. И аз съм прилеп. Добре, че прилепите. Между другото, прилепите бият по доста. Между другото, разбра за Айрон Голема, че той като удари някой и го хвърля леко на високо, така че и ние ако сме, трябва да намерим сел, трябва да намерим сел. Хубавото при крипарите е, че гърмат и не горят на слънце. Това е хубавото, защото скелетите, зомбитата горят. Да, пак брат ми влиза, той толкова комище е достатъчно. Тук имаме още айрън. Колко далече буквално не мога да ходя. Тук ли има падна? Айде! Не отиваме вече към диамантите. Вече сме на 89. Сме на 40. Ние още сме на 42. До 12 имаме още доста. Да. Стак айрън. Защо да. Иска стак айрън да си взема, да. Ето без стак айрън. Вече имаме стак буквално айрън. Да, ако ми се щупи някоя кирка или нещо, да. Да, кирката ми е почти буквално свършила. Само от копане на айрън. Аз никога нямам. Има някъде айрън, ако взимам веднага. Мале, тук колко кол. Това си изхъбе целия кол за айрън. Може да се каже. Сега ще събера то кол и... Аре и ние един стак кол да съберем пак. Ако това видео събере колко? 100 лайка, ще направя второ видео, където играем друг мод, наречен Lucky TNT мод. Или пишете долу в коментарите какъв мод искате да играя. Събираме кол. Само да се щупи, да. Мале, на колко малко ми е кирката. Едно нещо ми остава да си... Да. Вече знам откъде е пътят. Лети. Откъде? Колко... Лъчи яден. Да, това е моят брат. Да, тук има айрън. Ще знаем, така. Тук. Още нощ. Няма да използвам Кобе, айде. Да. Всички са нагласени да ме бият. Трябва ми храна. Крипър. Колко много кокошки ще ми трябват. Добре, че няма. Легло ми трябва, легло. Ела ми тук. Убихте. Последно ми трябва. Да, май няма. Отдалечаваме се, така. Те двете дамата се бият. Кой печели? Ти ли печелиш? И аз.
И аз ще трябва последна овца. Моля ти се, моля ти се, моля ти се. Моля ти се, ела. Ела. Така, и аз. Няма никакво. Няма нищо за хапване. Така, ама... Трябва ни недра портал. Имаме кофа за вода. Всъщност, чакайте да съберем малко такова. Не. Не смей. Не. Буквално всеки... А между другото, всичките... Там имаше лава пълна, но... Добре, може да си направя в момента рего. Не. Добре, тук има още. Не! Хора! Умряхме! Ето там, сега. Веднага ще ходим при умирането ни, взимаме си всичко и бягаме. Всичко ли ще взех? Не, има още ети ми. Какво искате, бе? Бягай. Става ден. Така, трябва да нагласа нещата. Така. Меч, така. Нещата ми. Мале. Така да си оправи инвентара. Снимам крафтинг тейбъл. Това е най-перфектното. Това е най-важното крафтинг тейбъл. То без крафтинг тейбъл какво ще правя? И тук ще остава рана. Така. Кажете ми, вие събирали ли сте стаяки 7 айрон? Сега искам да си направя и разбира се, една печка ми я няма. Поне айроните тук. Преди малко натиснах нещо и видях някакъв чести пръчка. Явно на една печка. Тате, по-тихо. Така, слага 52 кола и 64. Сега като си изпечем така. Тези. Ще хода да убия един пак. Се пият! Майко. Естествено, Spider Density. Махайте се всичките. Така ще не дават и доста храна. Нещо мисля за тебе. Вижте колко вече мова имаме. Това е перфектно. Чакай да си изпечелите поне 3-4, окей. Така ще си направя сега. Ще си направя кирка. Отивам да си взема. Като имам... Тате, без глупости! Те говорят глупости с брат ми и тате. Как ги? Това мен беше... Чакай. Това рабина ли беше? О, аз колко още много айрон. Печката ми. Ние имаме, да. Аз ще се връщам на печката, между другото. Сега трябва да се направя едно легло. Сега е времето за легло. Какво? Правиш леглото. Нали беше слух? Ето. Между другото, пишете долу в коментарите, кой е любимият цвят легло? На мен ми е този. Червения. Защото буквално това беше първото легло, което си направих. Това е най-готината база. Фармене тук на айрон, така.
Следващото нещо, което си направя е... Да. Сещате едно щит. Сега ще събера супер много дърво. Много дърво и като ми се иска битва. Да, сега ще ходим при ония лава пул. Като съберем 2-3 стака пръчки, примерно е така, като събереме сега някакви неща. Сега. Вижте колко много пръчки ще имаме между другото. Сега. Е така ги изтракваме. Е така. Искаме 20 милиона хиляди пъти. Колко пръчки са това? Това е повече от стак пръчки, хора. Това буквално са... стак. Това са 3 стак. Ето ми е базата. Сега. Ето тук има малко вода. Свърлям си нещата. И ще стърваме за... Взимам си малко. Праси брадва. И меч. Ще направим честплейт. Не знам прилеп честплейт, между другото. Да. Ще да се върна в човек. И да хапна. Че тия треви са ужасни. Така. Да, уитове. Така, ще ни се пече. Ще направим едни легинги. Една каса. Там. Сега трябва да мерим че защото тя буквално жили. Трябва ми 3 айрон, вземам едно. За кофа и сега... И сега между другото ще се направим за малко вода. Вода казах. Така. Това е ново нещо, което съм го научил. За каска ще ми трябва. Колко за каска? Още 2 ще ми трябват. Ето така, ние тук си фармим айрон, да. 5 ми трябва за една каска. Не, аз сега може крафтна ни бутуши, после за 5. Ще крафтам ли бутуши? Не. За какво са ми бутуши? Да, верно, за какво са ми бутуши, като ние буквално... Така. Сега ще си крафтна една каска и като намерим злато, 4 злато, аре да си направим ние бутушки, какво ще... Не без бутуши, защото шпилените така ще изчакам. Ето така ще си да инвентара и мисля да събера малко стон. Може би като отида в недъра ще приключи това видео, но не се безпокойте. В следващия епизод, ако има такъв да е, ще стигнем и до недъра. Ще стигнем и до енда. Това ще ни е достатъчно според мен, така че взимам си всичко. Печките. 3 айрон и сега ще се превърнем... между другото имаме аксолотъл, да. Имаме при лава пул. Някакъв лава пул. Ето тук имаше един лава пул. Ето. Мале за малко ще да падна вътре.
Майко мила. Така, сега ще ми трябват блокчета. Ето така. Перфектно! Сега това нещо... Как се правише недър портал? Значи... Магаш, нали, водата. Трябваше 2 блока. И сега тук това нещо трябва да чупа. Само не знам кога ще се счупи, да. Добре, няма явно да направим. Ще си вземем нормално обсидиан. Като намерим сега диаманти. Сега ще тръгна надолу да копая. До ниво 12 сега сме, да. До диаманти или ако намерим пещера, но... Пещера ще е по-готино. Ще слизай надолу, като ни се чупи кирката, ние достатъчно, да. Достатъчно айрон, така че не се притеснявам. Пай. Копай надолу, добър, вече стигнахме Deep Slate неща. Може би ще има Deep Slate някакви. Deep Slate. Cold Deep Slate. Да, помах. Ще копая така тук. Така, копай. Като стигнем Bedrock, вече копая. Так можех да кажа, като стигна Bedrock, щях да копая насам. Само сме на 4-то ниво, имаме огромен шанс за диаманти. Човек. Да. Да, пръсна се в прилеп. Сериозно ли? Бат. Аре, диамант някой. Диамант. Добре, като намерим диаманти, приключва видеото. Става ли така? Защото сега до Недъра, колко време ще имаме до Недъра? Тук колко време трябва да изкопаят? Сигурно трябва да изкопаят цялата гора. Няма ли някой диамант? Копаят толкова много време и няма нито един диамант. Глина? Не ни трябва глина, спомням се. Глината е за стоене. Се кача малко по-нагоре. Все така, тук само глина има, да. О, редстоун. Намерихме редстоун. Диаманти няма да намерим сигурно. Така, супер много ресурси. Намирам айрон, но не. И. Не, диаманти, да. Намираме и коин. Всичко намираме. Се качвам нагоре за пещера. Тук до мен, под мен има някакви. Прави ли си видеото? В момента правя видео. Добре, ама не бе много да... Добре, диаманти. Да. И ни трябва да се включи тази камера към компютъра и тогава снима. И да включиш от софтуера и тя ще снима. Ти диаманти ли търсиш? Нямаш сърца. Нямаш сърце. Не ме дели вече сърце. Сега не бъде ли? Не. Тази не бъде ли? Това вече...
Къбълстон, колко много материали имаме. Пак ли си, бе? Да, горе. Кирката ни се счупи вече. То. Още Нагоре. Ето. Мисля, видеото приключва тук, защото явно няма да намерим диаманти. Това сега. Мисля да приключва видеото. Чао!